не могат да се споразумеят за това на какъв език да подпишат договореностите за железопътната връзка. Като началник на последната спирка в западно направление гара Гюешево, съм просто убеден, че връзката между железниците на Балканите и по-специално трансграничния коридор номер 8 просто е необходима. Самите условия, самото развитие на обществото, на комуникациите налагат една такава връзка. Това е не случайно, защото от едната страна имаме богато суровинен изток, от другата страна богат технологично, богат финансово запад и връзката между тях е просто належаща. Големите гари. Привидно тук цари хаосът. Многолюдие и влакове на всички страни. Реално обаче всичко е подчинено на съвършения ред и прецизната работа на железниците. Въпреки че системата е притисната от проблеми, главно от финансов недоимък. В голяма криза смятам, че са българските държавни железници. Преди години някак си бяха по-чисти, по-удобни, по-приятни, а сега са много стари вагоните. Би трябвало да се закупят нови вагони или да се подновят, да се ремонтират. Българските държавни железници си изпълняват плана, искам да кажа, в финансова гледна точка, като качеството изобщо го няма. Плащаш билет, а права стоиш. И хигиена изобщо няма. Не в туалетни, не в коридори, не в купета. Мръсотия е ужасно. И никой не взима отношение. Българската железница в днешно време има доста проблеми. Първото е в поддръжката на железния път. Много малко хора, работници останаха в БДЖ-то. Също трябва да има по-голяма култура на обслужването, да бъдат влаковете по-чисти. И малката гара. Привидно спокойна, даже замряла. И тук обаче грешката не е просто грешка. Всеки пропуск би застрашил стотици човешки живота. Хиляди съдби. Района е много тежък. Тук при нас, виждате, и надморската височина е високо, зимно време, голям сняг пада, тежко. Но лятно време по-нямаме горещини, но пак справяме се с работата. Сега има по-голяма криза, така проблеми имаме. Материали няма много, работниците не са много. Значи все пак си скърпваме работата. И суда с железницата трябва да има и техника, защото работим с много, така да се каже, първобитна техника. Българската железница в момента е в криза, но ще надживее тия моменти. Това е единственият транспорт, който гарантира пътуването на пътниците в знойно лято и в студени и мрачни дни. Нашия регион е в много труден балкански участък. Единственият транспорт, с който може да се придвижи през тежките зими до населените места, това е железопътният транспорт. До непристъпните висини на Балкана е достигнала железницата. За някои селища тя е единствената връзка с останалия свят. Другото са козите пътеки. Шосейна връзка няма. С влака хората отиват да си купят хляб и вестник. Отиват на работа. Само с влака могат да се върнат до дома. Балканските села са свързани помежду си и с останалия свят с уникална железопътна връзка. Линията се вие по билото на Балкана и чертае осморки и шестици. Влакът преминава десетки тунелчета, строени в началото на века. Трасетата от кота до кота са прокарвани за рекордни срокове от по 4-5 години. Проектите са дело на италиански инженер. Трудът обаче е на български железопътни бригади. От уста на уста железничари и местни хора си предават спомена,
че италянецът изпивал по едно шише люта местна ракия, преди да тръгне към строежите по линията. Българските железопътни шестици и осмици са явление в европейската железопътна мрежа. Днес те се изучават в западните технически факултети като чудо на железопътното строителство. Тук, в Балкана, хората си сверяват часовника по влака. Влаковете поправят всички работи във връзка с движението, обслужването на пътниците и обслужването на товарите, които преминават. Ако няма влакове, значи прекъсва се живота. Черните дни на българските държавни железници. Те са кошмар и яд за пътника, за машиниста, за железничаря. Те са болка за всички. За някои минутата е последна. Сивите дни на железниците. Това са дните на крадците и мародерите, на унищожителите. Около 50 пъти годишно банди принудително спират товарни композиции, за да ги ограбят. Нападат с камъни пътническите вагони. Уволнени войници се радват и така на завършилата служба. Милиони левове губи БДЖ от откраднати кабели, батерии, дроселни и съединителни въжета. Машинистите губят зрението си от взиране за предмети по линията. До 100 милиона лева са щетите от кражби на пътнически и товарни вагони годишно. И белите дни. Това е ежедневието. Цели 3 години от полунощ на 29 ноември 1992 година до полунощ на 22 ноември 1995 българските държавни железници са хванати в капана на югоембаргото, безпаричието и обвиненията в корупция. Заплитат се сложни отношения между балканските държави и западните наблюдатели. Неизказани до край и гласно вървят слухове за участие на висши политици и велики сили в нарушаване на ембаргото. Единствено БДЖ обаче стават изкупителна жертва. Най-болният проблем сега, днес, след толкова години период на преход, е проблемът с съкращенията на железничарите. Повече от 1000 души обслужват губещи линии. От тези трасета компанията пък губи 36 милиарда лева годишно. Според оздравителната програма 6000 железничари трябва да бъдат освободени от работа. 13 предприятия и заводи в системата трябва да се приватизират. Проблемно е закриването на второстепенни, губещи направления. За БДЖ стои открит и проблемът с ниските тарифи на пътническите превози. Половината от годишната държавна субсидия отива за покриване на разликите между реалната стойност на пътуванията и по-ниската социално приемлива цена. Железниците са в остър недостиг на пари за инфраструктурата. 70 милиарда лева са необходими за основен ремонт на пътя, за капитално строителство, за осигурителни инсталации и резервни части. Чуждата помощ от световните финансови институции за БДЖ от 1993 година насам се оценява на 170 милиона долара. Българската изпълнителна власт се ангажира да отпусне още 126 милиона долара. Целта е железницата да излезе от глухия коловоз. Оздравителната програма и споразуменията за кредити могат да се реализират само ако държавата субсидира железниците според проекта за преструктурирането им. В противен случай изходът е БДЖ да работи пазарно. Тогава ще отпадне социалната роля на железницата и тя ще вози толкова скъпо, колкото комфортно. Задавал съм си въпроса дали може човек да сънува работата си. Ами честно казано, случвало ми се.
Не съм го очаквал. Мислил съм си, когато са споделяли с мен по-възрастни колеги, че сънуват работата си, може би някаква полза тяхна и искат да покажат висша форма на уважение към професията. Но лично съм се убедил, че действително самата работа до такава степен влиза в съзнанието на железничаря, че често се случва да се явява в сънищата му. Старая се да работя безупречно, цел безаварийното движение на влаковите и маневрени състави, защото работа е отговорна. Работа е отговорна и не търпи никакви грешки. Ако ме изгоня, че ми бъде много мъчно и не зная как ще го живея. Защото живота съм го прекарал в железниците. Вече 110 години БДЖ се явява доказан фактор за единението на нацията и интегрирането с други нации. И затова ние сме основата на международните транспортни коридори, важен елемент от европейската политика, насочена към интеграция. Като наследници на едни стари традиции, считам, че ще отговорим на предизвикателството на времето и ще се извърши преструктурирането на НК БДЖ в съответствие с цялостната икономическа реформа в България. Убеден съм, че още дълги години БДЖ ще бъде основен превозвач на пътници и товари при едни много по-добри условия и параметри от сегашните. Релсите свързват посоките, водят напред към бъдещето и назад към дома. Винаги към точното място в точния час. Влаковете пренасят човека през неговия живот.